Не забравяйте хора, това е втора част, която ще правим пръстен. В първото видео показах това. Ако не сте гледали първа част, ще гледате след това видео. И така. Днес ще правим ето с ластички кривничка. И можем и само с твърчената, за да взема манистото отвътре. Те са малко, защото половината съм ги продала и другите съм ги схачила за пастените. Да знаете, те се чуете, че е малко маниста. Но не знаете, че пак ще се купа. Аз я отварям чаната. Само нещо много важно. Не бъдете хейтери. Да, това ми е нов профил. И в TikTok имам, и тук имам. С това, че ако някой спрал TikTok, да ходи. Само да кажа, че нямам много плоски маниста. Това са маниста. Имам и още една, която не иска да се скарва и къде. Просто не иска да се скарва. Кой това? Това не са маниста, хора. Както ви казах, само да кажа, че нямам много плоски маниста. Имам само девички. Има още една, която просто не иска да се скарва. Хора, ето къде. И имам още една плоска маниста и на там. Като съм с чантата и да. Това, което си купи много скъпа кривничка. Пръстенче. Имам и такива двечки. Не знам къде отиде другото. Това е голям проблем. Така. Две плоски маниста и такива маниста. Воронка, листенце, една такава вълничка и бебронка. И бомбонче. Знамата, че съм казвала. И сега ще правим с син цвят. И да, след края на видеото. Скоро ще спре за това, че по-добре отивайте да гледате в третата част. Сега нека видите с какви ластички и с какви маниста ще направя. Само да кажа, че ще добавя и розови. Състои от 5 такива ластички, да имам още, ще използвам и розово. Вече да е само с едно. И ето такива, които имам и още. Розово и сега ще взема и друго розово. Само че тъмно. И от тях слагаме 3 такива. И да, сега нека ги смесим. И започваме. И това бомбонче. По средата. Отидете в трета част и от мене чао!